Нищо, нищо, оставя да стане. Тя ще стане, бе. Тя се хваща сама. Копаеш ли, мамо? Градинарка ли си? А, така, почисти шумите и фърляй долу. Давай. Ела тук насам. Сядай, мамо. Почини се, че ти много работи. Чакай да я видим сега. Остави я. Ама тривата малко тя странна. Виж как дига ръцете. Мекичко ли е, мамо? Няма. Къде е сянката? Хони е тази сянка. Да, кончето. Да, мамо, кончето. На другата страна. Е тук на дърветата. Иска да ходи. Айди, тръгвай. Там, айди, там. Еми, тя трябва да свикне и не наравно. Айди на другото пънче, по-високо е. Какво е това тук?